видео за Box TV от снимачната площадка на най-новото ми видео Силен и Див. Сега, само да видя как се обръща камерата, да ви покажа кой седи срещу мен. Не мога да я обърна, много съм зле. Ето сега да показвам. Имаме страхотен анимационен герой, който участва в снимките. Невероятна е, много е готина. Няма да ви издавам как се казва за сега, но ще разберете малко по-късно. Само ще кажа, че е жената на Жокера от Батман и Робин. И сега продължаваме нататък да видите какво се случва тук. Режисьорът е зад мен, снима колко помаха на камерата за бокс. А там моята приятелка Дария участва, пее и ще има много готини хора, много мои приятели ще участват във видеото, за да се представят такива каквито са, естествени, натурални в живота. Това е от мен за сега. Чао и до скоро!